Много се не ме пилим. Ама... Ей, момиче! Вати! Не е много, ама... Айде, гледай твоя любимец. Несериозна работа. Това е един трагикомичен... Моля? Нещо зацикли заванията. Институт или по-точно институция. Нашето Народно събрание. А сега професор Вучков зачества министър Велчев. А сега да се обърна отново към Миленчо. Младо момче. Става дума за Милен. Ох, забравих му името, извинявайте. Милен Белчев. Ами как да го помня? Да не биде Левски или Ботев, че да му помня името. Да не би то да ми е в главата. Аз гледам колкото може по-често такива имена, като това на Миленчо, да ги изхвърля от главата си, да не обременявам паметта си. Уви, Юлианчо, не сте успял. За обременяването, да... Аз гледам колкото може по-често такива имена, като това на Миленчо, да ги изхвърля от главата си, да не обременявам паметта си. Не е за приказване. Нали? Ами... В Антарктида, т.е. извинете, нали? 10 евро ми навърте, ей! Много пари, това страната там само. 10 евро ми навърте, ей! Боже, како Янки е. Аз слушам ви. Ще излагате, като се надувате, така като се боя. Здравейте. Нормален ли сте вие или... А може ли да ви поемем лечението в болницата? Няма да се лиша да се позабавлявам малко с български глупаци, нали?